Какво да правим? Как пише в закона? Какъв прочит ще дадеш? Възлюби Господа от сърце, от цяла душа, с всичка сила и целия си ум. Обичай ближния както себе си. Прав си, това стори и ще живееш. Кой е мой ближен? Войниците не са. Ами кесаря? Веднъж един човек слизаше от Ерусалим в Ерихон. Нападнаха го кръдци. Съблякоха го, набиха го и си отидоха. Случи се, че оттам мина свещеник. Като видя мъжа, мина на отсрещната страна. По същия начин дойде един левит. Погледна го и тръгна забързано напред. Но един самарянин дойде по пътя до мъжа. И като го видя, се изпълни с жал. Приближи се до мъжа, изля масло и вино на раните му, закара го в една гостилница и се погрижи за него. На другия ден даде 2 сребърника на гостилничаря да се грижи за мъжа и рече: каквото още похарчиш, навръщане ще ти заплатя. Кой от тримата се е държал като ближен към нападнати от кръдци мъж? Който му показа милост. И ти прави така. Оп!